Добър ден, добре дошли на нашата пресконференция след изпълнителното бюро. Естествено обсъждахме няколко теми, които са в общественото пространство. Първо, резултатите и провеждането на вот на недоверие към правителството. Второ, ще коментирам ситуацията около фискалния резерв, позициите, които изрази министър-председател господин Борисов. И третата тема, която ви обещах още в петък по-подробно като наш коментар, данни и факти, е свързана с автомагистрала Тракия и сгорията, върху която се изгражда автомагистралата, специално втори лот. По първата тема, основният резултат от вота е, че стана ясно кой е и за първи път ГЕРБ и правителството разчитат единствено на подкрепата на тъй наречени независими народни представители, които получават от тях държавната субсидия. Това е политическия резултат от вота. Ясно е, че управляващите малодушно и цинично скриха дискусията в Народното събрание, аргументите както на опозицията, така и своите, доколкото изобщо имаше техни сериозни аргументи, зад една трагедия, която се случи ден преди това, катастрофата на автомагистрала Тракия. Това е безпрецедентен случай в историята на българския съвременен парламентаризъм. И разбирам защо го скриха. Защото аргументите никак не бяха убедителни. Затова говорят, впрочем, и последните действия, драмата, която се точи от няколко месеца, за това дали и с колко и от кога да се увеличи минималната работна заплата и евентуално някои от пенсиите. Вие вече станахте свидетел на това как всеки ден се мини позицията на министри и на цялото правителство. А последното за сега, от днес, че от 1 септември ще има увеличаване на минималната работна заплата с 30 лева и с 6% на вдовишките пенсии. Искам да припомня два факта от това, което беше обещавано от правителството на ГЕРБ. Първо, в бюджета за 2010 година беше гласувано, да се предвиждаше в бюджета за 2010 година, увеличаване на вдовишките пенсии и на пенсиите на хората на 75 години. Това беше и предизборен ангажимент на ГЕРБ. То беше отменено, спестено като държавен разход през 2010 година чрез актуализация на бюджета. И второ, във втория, също така неизпълнен, както и първият антикризисен план на правителството, от 1 април 2010 година беше записано. От 1 юли 2010 година актуализация на минималната работна заплата и механизъм за нейното увеличаване като антикризисна мярка. Сега се обещава това да се случи от 1 септември, очевидно популистски, очевидно предизборно, защото стойността и за държавата никак не е голяма до края на годината, но те пестят за сметка на хората. Пестят разходи, които не могат да осигурят, защото има провал на приходната част на бюджета. Много интересно беше в дебата, разбира се, отсъствието на министър-председателя. Неговото поведение беше скандално. В една парламентарна република министър-председател е избран от парламента да не се яви и да не защити своята позиция и своята политика. И това много ясно говори и за неговото отношение към парламента, към институциите, аз бих казал и към конституционния строй в България. Защото държавата действително се управлява като ипон. Ясно е, че позицията на синята коалиция и на парламентарната група на Атака е доста дволична. Защото те реално знаят, че неучастието в дебатите и специално в гласуването е подкрепа за кабинет. За да мине един вот са необходими 121 гласа. И всички други обяснения и опозиционни приказки не решават проблема с самоидентичността и позиционирането на синята коалиция, например. Затова и в петък отправих към тях покана, ако те се чувстват опозиция, както се заявяват, да формулират мотиви за вот на недоверие, ние ще ги подкрепим, защото нямаме техните комплекси, защото сме ясна опозиция.
защото смятаме, че това правителство трябва да си ходи час по-скоро. Не виждам реакция и намерение за подобно действие, въпреки приказките, че ако вотът щял да бъде срещу Цветанов, ще ли да го подкрепят? Да напишат мотиви. Ние ще ги подкрепим. Втората тема е свързана с фискалния резерв, която впрочем беше част и от дебатите в пленарна зала. Тъй като министър-председателя постоянно плаши с гръцкия сценарий, искам да му припомня, че министър-председателя на Гърция, господин Папандрео, получи като наследство 160% държавен дълг от брутния вътрешен продукт. Господин Борисов получи като наследство само 14% държавен дълг от брутния вътрешен продукт. Един от най-ниските в целия Европейски съюз. И получи фискален резерв от 8 милиарда и 200 милиона лева. Тъй като и вчера е обяснявал как временно харчат парите от фискалния резерв, искам да му припомня следните данни. Първо, за публичния дълг, за държавния дълг на страната. Към юни 2009 година неговия размер е 4 милиарда 776 милиона евро. Както казах, един от най-ниските в Европейския съюз. Към април 2011 година е 5 милиарда 250 милиона евро. Тоест близо с 1 милиард лева повече, отколкото е бил. И в бюджета за тази година е записано още възможности за неговото увеличаване, които ще плащаме всички ние. За фискалния резерв 8 милиарда и 200 милиона лева към юли 2009 година. Към декември 2010 6 милиарда лева. Към април 2011 4 милиарда 683 милиона лева. Това са реалните данни. И тези пари, които му оставихме като буфер, бяха похарчени от това правителство. И ако министър-председателя не знае, ще му цитирам данни от доклада на Международния валутен фонд. От последната мисия, доклада от 26 май 2011 година. Той е публичен, качен е на уеб страницата на Международния валутен фонд с дата 26 май 2011. В препоръките се пише: възстановяването на фискалния резерв би направило икономиката по-устойчива към нови шокове и би засилила доверието. Фискалният резерв изигра решаваща роля за това България да посрещне кризата толкова добре. Чрез него се финансираше дефицита и се засили доверието във валутния борд. Цената за поддържане на тези по-високи резерви добре се отплати. Фискалният резерв трябва сега да се опази и възстанови. Аз очаквам господин Борисов и господин Дянков да кажат как ще възстановят фискалния резерв на страната до нивата, които му оставихме като наследство. И последната тема, автомагистрала Тракия. Първо искам да припомня, че предишното правителство направи много за нейното стартиране. Бяха изработени работни проекти, бяха извършени отчудителни процедури и осигурено финансиране от Европейската комисия за 350 милиона евро. Както знаете, през пролетта оповестихме данни за използване на некачествен материал за строителството на автомагистрала Тракия. На сгория и на пепелина, което не дава гаранция за устойчивост на основата и за това, че след време няма да се появят проблеми и тези пари, които са осигурени като финансиране от Европейския съюз, няма да се връщат за сметка на българските данъкоплатци. Тогава призовахме и министър-председателя и правителството спешно да вземат мерки за качествено строителство, за ликвидиране на тази основа, която не може да бъде добра основа за магистралата. Появиха се от правителството коментари, че ние сме саботьори, доносници и че лъжем. Затова предложихме да се направят съвместни експертизи от самото трасе,
Господин Михалевски ще ви информира по-подробно за резултатите. Това беше направено прозрачно, пред очите и на строителя, и на надзорника, и беше използвана най-авторитетната лаборатория в България на Университета за архитектура, строителство и геодезия. Имало е много сериозни обсъждания и експертиза, с резултатите от които ще запознае господин Михалевски. Затова става ясно, че по някои от показателите този материал не отговаря на техническите условия и спецификации за основа за строителство на магистрала. До сега ние чухме от господин Плевнелиев в петък, пак с характерния за него мисионерски библейски апломб, че заключенията на техните експертизи са, видите ли, положителни, но някой да е видял самите експертизи? Някой да ги е видял? Не. Нямаме никакво основание да вярваме на господин Плевнелиев, честно казано. И смятаме, че данните, с които разполагаме, оставят въпроса много тревожно. Защото става дума за европейски средства, става дума за сигурността на пътуващите по бъдещата автомагистрала, става дума за нейното качество и устойчивост за продължителен период от време. Благодаря ви.